чуда и днес ще снимаме на Need for Speed. Да се заредиме. Need for Speed Most Wanted 2012. Синглплеер. Много бавно зарежда. Сериозно? Ето, проблем е оправен и почваме. Така. Айде бе. Това ме върна пак от начало. Брат, сериозно? Ще изчакам. Ето най-накрая почна играта. И така. Почваме играта от начало, защото пак трябваше да ме рестартира явно. Поврежда отново. Сори, не мога много добре да карам, ама сега какво се прави? Ще ви покажа като стигнем до там. Ето, стигнахме. Сега трябва да вземем колата явно. Така, взехме колата. Са. Добре, аре. Добре, хайде. Окей. Аре бе! О, баси. Тъпата работа, брат. Knockface. Number 6. Окей. Мерси, че ми каза, аз бях забравил. Така. И... Ко забиваш, ма? Нищо, аре, почваме. Да не остане. И така. Първо състезание. Играл го 5-6 пъти. Така се прави, брат. Айде. Можеш. Не. Добре. Пак сме преди него. Ще убия. Очевидно е просто. Ако не стане нещо. Като това. Примерно. Поне не беше фатално. И сега газ, брат. Преди мен е стигнал. Още малко. Не. Добре. Айде. Още малко. Без коли. Бегайте. Бегай. Диева колата. Само така. Така се прави, брат. Що съм 11? Нищо. Леко. Нищо. И да продължаваме нататък. Аре бе. Айде. Така. Бати. Не ми дреме, брат. За някой си поруши. И... Така. Ще изчакаме следващото състезание. А до тогава ще чакате. И сега почваме второто състезание, което е подобно, но не толкова. Пак се ставаме със същия човек, но целта е друга. Добре. Не мога... Брат, не мога от начало да дам толкова
Не съм Порше. Ама аз се избих. Гадно буднах. Ама това ме бива. Мръда. Съжалявам, че почваме играта от начало, ама много често ми се рестартира. И това много ме дразни. Иначе имах огромен прогрес. Бях някъде 3-4 място. Някъде с по 500 точки. С някакви 15 000. Ау, гаф. Ау, и морето. Няма да стане, приятел. Yes. Още малко. Ето така. Сега ако тук се блъсна, ще се гъкна. И не съм в играта. Това прилича на консерва. И поне завърших добре. Как е? Не успя да завърши като миналия път. Нищо. Пак бива. Това ще е всичко от този клип. Благодаря, че ме гледахте. Аз съм Совчето Д. Абонирайте се. И ако ви е харесал клипа, харесайте го и се абонирайте. Чао!